както и в цялата страна, и в област Стара Загора, наистина се забелязва леко повишение на заболяемостта. 95,1 на 100 000 население към момента тази заболяемост, при 127,4 на 100 000 за страната. Очевидно е от данните, че ние сме, така бих казала, все още в оранжева и не просто в оранжева зона, но за щастие, да кажем, доста далеч от средното за страната, което, разбира се, не трябва да ни успокоява и не ни успокоява. Непрекъснато следим каква е колко са свободните места. Към настоящия момент нямаме повод за притеснение. Имаме достатъчно свободни места в болниците. Заради отлива и намалената заболяемост, здравните заведения имаха възможността да поемат глътка въздух, да се подготвят за евентуална следваща вълна. Така че трябва да успокоим жителите на област Стара Загора, че към настоящия момент нямаме напрежение. Не просто нямаме напрежение, имаме достатъчно свободни места в здравните заведения, които са поели ангажимента да се грижат за COVID-19.